Здравейте! Днес сме тук с Ники Стоичков, който е нашия първи гост в рубриката. Той ще ни разкаже малко повече за себе си и за своята кариерна промяна, за да ни вдъхне малко сили, да се справим и ние с такава потенциална задача, ако ни се наложи. Ники, радваме се, че си тук. Можеш ли да ни разкажеш малко повече за себе си и за това с какво се занимаваш в момента? Здравейте, и на мен ми е приятно да съм в вашата рубрика. Ами в момента се занимавам с кино и телевизия. Направих първите си опити като режисьор и като продуцент. И в момента с приятели разработваме наша продуцентска компания и съответно две платформи за българско кино. Една с късометражни филми и една с пълнометражни филми. Това звучи изключително много работа. За какво време успяхте да стигнете до такива а, завършени или процес на завършване, значи, т.е. Какво като ресурси и усилия ви беше необходимо, за да успеете да направите две, а не само една? Ами, всъщност NoBlink съществува, компанията, която създадохме, съществува от 5 години вече. Тоест за 5 години успяхме да създадем двете платформи, 20 късометражни филма, един сериал и един пълнометражен филм. Е! А, добре, а преди да продължим за текущата, може ли да ни кажеш с какво се занимаваше преди, т.е. Каква беше какъв беше твоя кариерен път преди началото на Noblinks? Ами, бакалавърската ми степен е компютърно инженерство в Технически университет, респективно програмист. Завърших това, работих известно време, много малко като програмист, повече като IT Project Manager. Някъде около 5 години работих това и просто през цялото това време, докато работех тези неща, си мислех а, за мечтата си, именно да правя това, което правя в момента. Това е много готино и е много хубаво, че си успял и че си тук, за да ни разкажеш, че е така, да ни го докажеш. А, добре, кое не ти хареса и всъщност кое беше нещото, което те така предизвика да изоставиш IT света, при положение, че той е, така да се каже, нали, може би мандрата в момента на топ кариерите, нали, топ професиите, които хората а, избират. Ами всъщност аз знаех, че няма да го работя това нещо, още преди да го бях започнал, защото между втори и трети курс в Техническия университет приключи моята спортна кариера, тъй като аз като тинейджър и първите години след завършването бях професионален спортист. Нали, ходех по международни състезания в България и се наложи да прекъсна тази кариера, защото спорт, който се практикува, беше вдигане на тежести и дойде момент, в който просто Българската федерация, Българското министерство прекрати този спорт в България за няколко години, тъй като националният отбор беше хванат с забранени вещества, които беше взимал и всъщност в рамките на следващите 4-5 години никой нямаше никакъв шанс да се реализира като спортист. И аз си дадах сметка, че просто няма смисъл да продължавам нали, то ще е изцяло загуба на време и нито финансово, нито каквато и да било реализация би имал. Тогава се отказах и си спомням как първите няколко месеца прекарах в това да мисля какво е нещото, което би ми създало същата страст и би ме карало да ставам всяка сутрин с хъса и с усмивката, която имах, когато бях спортист. И тогава съвсем случайно ми попадна едно много старо интервю на баща ми, тъй като баща ми е световен европейски шампион и когато съм бил малък е давал интервюта и в едно от тези интервюта интервюращия пита и тук малки Ники си играе до нас и аз го питам какъв искаш да станеш и той каза, и съм казал тогава, че съм искал да стана като
Къци Вапцаров, който тогава води едно предаване Невада по БНТ. И всъщност тогава се замислих дали пък наистина не искам да занимавам с телевизия, с кино, с такъв тип нали, видео съдържание, което по някакъв начин се създава. И започнах много да мисля в тази посока, да гледам, да обмислям нали, възможните подходи, по които мога да тръгна, тъй като аз нямах абсолютно никакви познати нито в киното, нито в телевизията, дори нямах познати на познати. Толкова нямах никакви контакти в тази област, но всъщност си дадах сметка, че това е нещо, което наистина в свободното си време ми е изключително интересно това как се случва и телевизията към този момент повече, защото беше по-познато, но в последствие и киното. Тоест този behind the scenes беше изключително интересен за мен. Всъщност започнах да се насочвам в тази посока, да уча малко повече за това и да се опитвам да си намеря някакви връзки в тази посока. Тоест остави спорта, успя да завършиш техническия и се прехвърли директно в филмовата и телевизионната. Не директно. Работех 5 години като project manager и всъщност през цялото време тези, реално погледнато ми отнеха около 6 години от момента, в който реших, че искам да занимавам с кино, до момента, в който реално започнах. Тоест имаш един много дълъг път, в който аз просто исках да го правя това нещо, но така че се борех да стигна до него. Защото особено в България, но и в целия свят е много трудно човек да започне да работи кино или телевизия. Не заради друго, защото е просто много малко като количество. Има много желаящи, много малко хора, за много малко хора има място, така да се каже. Да, това е такава сфера, която, как да кажа, е трудно да, нали, ако не си дете на някой от телевизионните звезди в поколенията, нали, истинско изпитание за всеки, според мен, да започне така да си проправя път самостоятелно. Да, или примерно, много наистина е трудно. Трябва да си или много упорит и да работиш като ненормален, за да по някакъв начин да се докажеш. И най-лесният път всъщност е и това, което аз направих, е да учиш в такава специалност. Аз завърших магистратура кинорежисура в НБУ, в Нов Български. И всъщност така има шанс да попаднеш в някакви среди, които постепенно да изграждаш. Такива взаимоотношения, да, тъй като колегите ти реално са. Добре, а как успя да се справиш с прехода? Имам предвид, че нали, ще сведа разговора до нещо много битово, но нали, всички хора имаме нали, месечни разходи, които са били нали, нужни за теб. Ти е трябвало да си плащаш нали, съответните нужди, от които имаш им предвид храна, долу вода. Как успя да съчетаеш нали, магистратурата за нали, различна професия, нали, нова специализация и нали, предполагам нали, в момента професия, с която да се прехранваш, докато учиш? Да, магистратурата е 2 години в Нов Български, а първата година работех и учих паралелно. Тоест това беше последната година в тази компания, в която работех. И между двете години напуснах работа. Знайки, че в един момент ще се занимавам с тази професия и с тази област, тези години в IT сферата, как да кажа, подготвях се за това нещо и чисто битово и спестявах пари, с които след това да мога да, знайки, че първите 2 или 3 години може би няма да изкарвам пари от това, да имам възможност поне до някъде да си помогна. Да. За моя радост бях стигнал до високо ниво в иерархията в тази компания и имах възможност да заделя. Да заделяш, да. Това е било, да. Добре, да те попитам, как реагираха хората около теб, тъй като си каза, че баща ти е бил спортист, т.е. в неговата глава и ти, нали, а и в твоята в началото,
И какви бяха реакциите на хората около теб, тъй като тя и средата ти е била от спортисти. Реално всичките ти приятели са били най-вероятно нали, спортисти. И Ами в смятам, началото спортисти, след това бяха от IT сферата, т.е. тотално, нали, различни. Ами родителите ми много трудно успяха да, как да кажем, м, да го приемат, че искам да променя тотално сферата, при положение, че там, където съм, когато бях в този момент, ми се развиваха добре нещата. Така, правих опити да ме откажат от, от тази ми мечта, но за радост, когато се случиха нещата и наистина, въпреки тяхната така, нали, отпора, видяха, че започнах и първите неща, които направих, се получиха доста добре. Те някакси казаха ми, да, окей, това е. И всъщност направиха 360 обрат, за да започнаха пък страшно много да ме помагат и да ме подкрепят, което беше наистина много хубаво, защото някакси просто им доказах, че наистина това е моето, а не се лутам просто в някакви неща. А приятелите и от другите роднини ме подкрепяха така доста през цялото време. добре, а как се чувстваш сега? Ами, естествено, когато човек започне да изпълнява мечтите си, изключително щастлив. Разбира се, има моменти, в които са по-трудни, моменти, в които вървят по-добре нещата. Естествено, нали, нищо не е само цветя и рози, но генерално се чувствам щастлив, т.е. дори в момента, когато имам период, който е по-труден или по-еднообразен, защото навсякъде има такива етапи, разбира се, просто си припомням през какво съм минал и какъв е бил другия ми живот, защото аз някакси така, само 2 живота живея. И всъщност някакси си казвам, колкото и сега да не е толкова добре, реално може и по-зле. А, какво е усещането, когато се събудиш сутрин и нали, видиш, че а, нещата, за които си мечтал, нали, и си представил само в началото, вече са близо, много близо до теб? Да, и някои сбъднати вече. Ми, а, при, така, често казвам, нямам много често такива моменти в интерес на истината, защото при мен нещата вървят едно след друго. Тоест в момента, в който едната мечта е реализирана, аз вече работя за За новата. друга. Да, т.е. по някакъв начин се застъпват и опитвам се да си оставя време, да се зарадвам на нещата, които вече са се случили, но някакси действието в мен не ме оставя много дълго. Това, между другото, според мен е много хубаво и това може би е така а, безотказна формула на живота да се чувства всеки ден, нали, все по-целеустремени да живееш мечтите си. Добре, Ники, може ли да те попитам за последно така, без да а, задълбавам още, какви биха били нали, така, твоите думи към хора, които може би са в момента в твоята позиция или им предстои или си мислят дори, какво би ги посъветвал? Хора, които искат да си променят професията, ли имаш Да, предвид, които или такива, искат които да... вече са променили? Ами такива, които им предстои. Ами, то сега съвет не бих си позволил да давам, но това, което със сигурност при мен е сработило е, че а, аз всъщност, за да си позволя това цялото нещо, имах пример на баща си, който е превърнал хобито си и нещо, което най-много обича в професия. Той в момента е треньор, нали, първо щанги, след това е станал треньор и всъщност аз, виждайки това през всичките си 20 години по-рано, нали, до момента, в който взех решението, виждах пред себе си човек, който няма и един работен ден, или поне така изглеждаше. Тоест, всяко нещо е, нали, пак казвам, не е, че няма трудни моменти, напротив, изключително много трудни моменти е имал,
но виждаш как той не работи, сбъдва мечтите си. И някакси то толкова силно е залегнало това в мене, че аз някакси не съм си представил, че ще имам работа, а че ще правя нещо, което наистина горя в него. И просто е много важно, според мен, всеки да намери това, за което наистина гори и да има достатъчно воля да го превърне в професия след това. Да започне да го работи всеки дневно. Колкото и трудно и дълго да отнеме, колкото и да е трудно и колкото дълго време е необходимо да отнеме това нещо. Да, това е много хубаво. Благодарим. И понеже ти в по-предните отговори на нашия последен въпрос, а именно какъв си мечтал да станеш като пораснеш, ще те попитам, кое е така, те очевидно са много сбъднати мечти, но коя е най-хубавата мечта, която си сбъдна, нещо, с което най-много се радваш, че се е случило наистина? Някакси за мен от един момент нататък най-важното се превърна в това да има цялостна хармония в моя живот, изпълвайки всички сфери на живота с смислени хора, смислени проекти, дейности. И всъщност това е най-голямата ми мечта, която смея да кажа, че от известно време е факт, а именно това, че се чувствам пълноценен на всички фронтове, които са важни за мен. Това е един много хубав пример, който даваш и го пожелаваме на все повече хора да живеят в хармония, тъй като и според нас това е важно. Така че добър завършек, мисля, че е нашия първи епизод. Пожелаваме повече хармония на всички и ти благодарим ужасно много, че се включи и че сподели с нас какво е било това приключение за теб. И аз благодаря, беше ми много приятно. Всичко добро, чао!